Ирина, Лиза, Неда. За тези имена едно лице изпълва екрана. Връща ни към филмите, които никога няма да забравим. Това лице преминава през годините, кара ни да се вълнуваме и да търсим истината за нея. Така неусетно ние се сближаваме с нея. Приемаме я като частица от нашия живот. Тя е Невена Коканова, голямата звезда на българското кино. Венчето. Кино иконата. Понесла на устните си леки плодове, накитена с безброй разцъфнали цветя, прославена в преградката на слънцето, щастлива от своята любима птичка и възхитена от капка дъжд и по-красива от ранно утринно небе и вярна. Говоря за една градина, мечтая, но всъщност любя. Актьорската съдба на Невена Коканова не е толкова лесна, нито безпирно възходяща, както може да ви се стори. Тя има своите откровения, своите звездни мигове, както и своите съмнения и неуспехи. Но тя е белязана от едно рядко щастие – любовта на зрителите. Присъствието на Невена Коканова в българското кино е забележително с огромния и талант и невероятния и чар. Невена Коканова е родена на 12 декември 1938 година в град Дупница. Бащата на бъдещата актриса Богдан Коканов е царски офицер, а майка й Елеонора е известна красавица и потомка на австрийската фамилия фон Хелденберг. Идването на комунистите на власт преобръща живота на семейство Коканови. Царският офицер Богдан Коканов е изпратен в лагера Белене. Семейството му няма право да живее в столицата и се преселва в село Кумарица. Невена никога не говори за тези събития. Те остават като кошмарен сън в живота й. Доброто не стои над всичко. Нито злото. И въобще хора с нашия жизнен опит е малко смешно да си служат с подобни юношески понятия. Невена случайно научава, че търсят статисти за филма «Две победи» и решава да се яви и така, внимание, бъдещата звезда се появява на екрана. Веднъж вдишала въздуха на киното, Невена решава да кандидатства в Витис. Но там най-безславно я скъсват. Това я амбицира още повече и тя става актриса в Ямболския театър, който и днес носи нейното име. В този театър Невена играе Жулиета и хитроумната влюбена. Не след дълго държавна комисия и дава актьорско звание. На злополучния приемен изпит във Витис се забелязва режисьорът Янко Янков и я кани за ролята на пианистката Ема във филма «Години за любов». Екранът открива едно ново дарование, което скоро ще стане първа дама на българското кино. Искаш ли да си пожелаем нещо? Аз искам да бъдем винаги заедно. Този филм е съдбовен за Невена. На снимачната площадка тя среща своя партньор в живота. Кинорежисьорът Любомир Шарланджиев. Шарлето. Пред камерата пламва любовта им, която продължава дълги години през целия им живот. Между 1958 и 1961 година Невена създава няколко филмови образа, които потвърждават нейното амплуа на млада лирична героиня, изявено още в първия ѝ филм. Бойка от филма «В тиха вечер», Лена от «Стръмната пътека»,
и Ани от филма «Бъди щастлива, Ани». Това е най-момичешката роля на Невена. Безгрижна, влюбена, лъчезарна, озарена единствено от щастието. Ани е една от най-добрите роли в лиричния период на Невена. Тези роли са навлизане в огромния свят в киното. Съвсем скоро Невена ще изиграе дълбоки и сложни героини. Тютюн, 1961. Срещата на Невена с Ирина от филма «Тютюн» е истинско откритие. Невена трудно получава ролята. Гилдията се противопоставя на режисьора Никола Корабов, който я избира за ролята. Режисьорът Корабов споделя. Имаше натиск от ЦК за други актриси. Имаше и заплашителни писма. За почти всички членове на художествения съвет, изборът на Коканова беше авантюра и огромен риск за провал, но аз повярвах в нея. Художественият съвет е до такава степен ужасен, че препоръчва да се търси актриса от чужбина. Тогава Димитър Димов заявява, че Невена Коканова трябва да влезе в ролята на Ирина. Така Невена получава ролята на Ирина. Режисьорът е убеден, че Коканова е чиста проба злато. Да изиграеш Ирина от романа «Тютюн» е трудна и рискова актьорска задача. В този образ рефлектират противоречията на времето в мащабни и съдбоносни сблъсъци. Героинята търси своето осъществяване чрез сложно и противоречиво пътуване към себе си. Нищо подобно Невена не е играла досега. Още в тези начални кадри Невена загатва черти от характера на своята героиня. Цялата първа част от ролята Невена изгражда с познатата си естественост и непосредственост. По приятно стечение на обстоятелствата ми се впадна честта да играя Ирина в театрална постановка, режисьора Бина Харалампиева. Гледах Тютюн преди да започнем репетиции. Разбира се, че ме впечатлява актьорската игра. Умея да се вдъхновявам от творци, които са изградили такъв любопитен образ. И много, много любими сцени имам. Желанието ти е съвсем безнадежно. Прости ми, че ти говоря така. Аз не бих позволил другиму да ми говори така. Сцената при кръста ми направи много така приятно впечатление, режисьорското решение, как двамата започват там, как всеки ще си носи кръста от тук на сетне. Някак си тази среща е съдбовна. От професионална гледна точка забелязвам едни други нива на игра. Освен самата тя, че носи този драматизъм в себе си, нейната героиня има ясната представа какво предстои, защото тя вярва в него. Вярва, че ще успее. Героинята на Коканова преминава през един огромен период от човешкия живот. Годините летят с всеки епизод. Ирина е смутена, объркана, без посока, няма никаква перспектива, не знае какво да прави с чувствата си. Очудващо е, че на тази възраст и липсата на опит, Невена Коканова убедително представя тези противоречиви и сложни човешки състояния. Бъди спокойна. Нищо не се е случило. Мисля, че не трябва да се виждаме повече. Никак ли да не се виждаме? Невероятна е Невена в този епизод. Очудване и тъга. Надежда и отчаяние пробягват за миг по лицето й, като стон, безполезен и ненужен. Сцената в сладкарницата с огледалото, жеста, когато тя остава монетата, страхотни символи има в целия филм. Погледнете това лице. Бледа, безизразна маска е покрила всичките й чувства. Празнотата около нея става все по-осезаема.
Ирина е много противоречив образ. Любопитно е зрителя да наблюдава цялата тази метаморфоза от невинната студентка, която иска да учи медицина, до този разпад и самоунищожение на личността. Много е интересна тази метаморфоза. Дай бутилката. Искам и аз да пия. Искам да стана като тебе. Да не съзнавам това, което върша. Тази сцена е една от върховите във филма. Тук Невена постига трагическо раздвоение на образа. Тя е остра, крайна, нападателна, противоречива. Ирина приема света на Борис единствено и само заради любовта си към него, но запазва вътрешното си противоречие. Това раздвоение Ирина ще носи през целия филм. Ирина е жена на Морев. Погледнете колко е елегантна и красива, със студен и проницателен поглед. Сякаш това е друга героиня. Ирина е пред прага на една огромна човешка бездна. Невена Коканова играе непрекъснатата смяна на настроения, различни възрасти, сложни взаимоотношения. Актрисата извървява пъти от влюбена гимназистка до светска дама, изпълнена с противоречия, надежда и отчаяние, чистота и порок. И всичко това Невена изиграва в първата си сериозна роля. Тази сцена е една от емблематичните. Там тя показва страхотна палитра, преминава през всякакви състояния. И това е много сложно, когато човек е толкова млад, няма този опит актьорски. Когато снима този филм, Невена е на 22 години. До сега нейното изкуство се определяло с простота, непринуденост и естественост. От сега това няма да бъде достатъчно. В бъдеще Невена ще играе сложни, вътрешно противоречиви роли. Когато тя тръгва по същия този път, има жена, която е барачка, оправя си косата, тя е облечена по същия начин и те двете се разминават. Това е примирение. Тя вече е съвсем, съвсем друг човек. От нея не е останало нищо от това невинно момиче, което иска да учи медицина. Невена достига трагически значения на образа с вътрешната си енергия и вглъбеност. Няма връщане назад, ни казва в камененото изражение на Ирина. Тя вече е взела решение. Ирина на Коканова се посреща от зрителите с огромна любов. Това, което тя се опитва да пресъздаде, стига до тях. Как може да стане толкова любима на зрителите? Ако не докосва хората, няма как. Критиката е противоречива, но оценката на Димитър Димов остава най-важна. Коканова успява да придаде философската страна на този образ, неговата вътрешна хармония. Ирина запазва достоинството си, дори в падението. На представянето на Тютюн в Кан през 1963 година, председателят на журито Андре Моруа целува ръка на Коканова и възкликва: «Вие ме впечатлихте!» Невена блести със своя талант до Клаудия Кардинале и Жана Моро. Пътят към голямото изкуство е отворен. И винаги образите й бяха колкото земни, толкова леко опоетизирани, винаги една педя над земята и с основание си заслужи прозвището икона на българското кино. Когато през 1963 година в Кан беше показан филма Тютюн, редом с гепардът на Лукино Висконти, между впрочем, големият френски писател Андре Моруа каза за нея
Това е новата Грета Гарбо. Аз се възхищавам на Невена Коканова за чистотата. Тя някак си носи в себе си едно детско и наивно излъчване. Бих искала да запазя моето такова за в бъдеще и най-вече в тази професия. Без съмнение е звезда и е допринесла изключително много за българското кино и за развитието му. Обичам светлината, с лъча и си играя. И бледите искрици ме карат да се плаша. Не е ли всеки пламък изпълнен като чаша с топлика на душите, заскитани в безкрая? Едни са малки, сини, с отблясъци неясни, приличат на душите, печални и немили. А някои са бели, невинността на лилии, или почти червени, сърца на рози, странни. Обичам светлината и мисля си, че тя е създание, което проблясва като тайна, усеща, разсъждава и сякаш в нас се вглежда. Невена Коканова създала цяла галерия загадъчни женски образи. По-възрастни, по-млади, по-пространни, по-епизодични. Тя въплащаваше в тях нещо от средноевропейския финес, който беше наследила от майка си, и нещо много специфично българско винаги в характера, в поведението, в реакциите. И въплати във всичкото това, цялата тази галерия, цялата тази панорама, женското начало в човешкия род и универсално човешкото. Въплати го и го инфилтрира в българското кино като едно голямо поле на женствеността въобще. Крадецът на Праскови, 1964. Във филма «Крадецът на Праскови» за втори път след Тютюн Невена се среща с голямата литература. В изящната повест на Емилиан Станев е сътворен един от най-пленителните женски образи. Лиза е великолепен шанс за Невена да изяви отново таланта си. Актриса, чието мисли, които са ми попадали нейни, така дълбоко са ми се запаметили в сърцето, че през годините са били всъщност мотивация аз да продължавам да се занимавам с това. Като едната, основната, беше, че когато тръгнеш с чисти подбуди към нещо, винаги успяваш. Режисьорът Вълко Радев започва снимките с друга актриса. След първите епизоди той разбира, че това не е истинската Лиза. Тайно открадва Невена от театъра, в който тя репетира, и започва отново филма. Венчето имаше голямо желание да играе ролята на Лиза. Аз също много вярвах в нейните възможности. Бях убеден, че именно тя е със своята емоционалност, със своя стройна игра, актрисата, която може да реализира този образ. В «Крадецът на Праскови» Невена Коканова сътворява една от най-добрите си роли. При нея има една непосредственост и може би точно това е, което без да генерализирам, разбира се, но по някакъв начин я отделя от много други актриси и може би това също е една от многото причини, поради които тя е останала във времето и е емблема на българското кино и театър. Целият град е пламен. Благодаря. Отношенията с полковника, съпруга на Лиза, не са еднозначни. Скука, монотонност, машинално изпълнение на ежедневни действия, но зад това откриваме и неочаквана привързаност. То се вижда, че има отекчение, но се вижда, че има привързаност, но се вижда, че има загриженост, но се вижда и това, и това, и това, и това. И това е много впечатляващо. Тука то е толкова фино и толкова отличаващо я от другите
от другите актриси и актьори на тогавашното време, поне за мен, наистина, аз така го гледам и така чета начина, по който тя играе, че веднага то просто прави впечатление, защото ти не можеш точно даже да разбереш тя сега точно какво е направила. А то е съвсем деликатно поднесено, в което аз си мисля, че се крие голямата актьорска игра. Ако в Крадецът на праскови има някаква топлота, ако има някакво искрено чувство, това не е дошло случайно. То е дошло от една любов към този образ, от една любов към една съвместна работа. И според мен, ако трябва да се говори за Венчето като за актриса, може би това е най-хубавото и качество. Лиза среща Иво и светът се преобръща. Разпъната между любовта и дълга, тя се бори със себе си, съпротивлява се. Няма в българското кино друга такава любовна сцена. Тези кадри ще останат завинаги в съзнанието на зрителите, изпълнени с огромна любов. Когато имаш двама души, между които има химия, и те са и добри актьори на всичкото отгоре, според мен, ако ги оставиш, и, нали, важното е да имат крайна цел. Тогава мисля, че рецептата е много добра. Аз много го обичам този цитат и пак ще си го кажа. От Три сестри, мисля, че Маша го казваше, четеш някой любовен роман и си мислиш, че няма нищо ново под слънцето, но когато ти се случи на теб, разбираш, че никой нищо не знае и всеки сам трябва да решава за себе си. Режисьорът Вълко Радев усеща истинските чувства между Невена и сръбския актьор Раде Маркович и оставя камерата да следи техните трепети и докосвания. Кара ги да говорят истински думи в тези сцени. Между Невена Коканова и Раде Маркович пламва изпепеляваща страст, която продължава години. Когато се появи ти, разбрах, че на този свят има и нещо друго. И затова те обикнах. Лоши се, Рубине. В тази роля Невена прониква в драматургичната същност на образа, с усещане за времето, в което се разгръща историята. Невена безпогрешно предава нюансите на любовта, колкото действителна, толкова и илюзорна. За Лиза любовта е всепоглъщащо чувство, стихия, с която живее. Много добре знам как свършва. И всеки път се едно някак си вътрешно се надявам, че то няма да свърши така. Убедена съм, че този филм, ако се появи сега, ще има успех. Отново. За Невена ролята на Лиза е нова, различна от лиричните героини, които играла досега. Тази роля утвърждава Невена Коканова окончателно като ярка, драматична актриса. Така както във филма Лиза е разкъсвана между дълга и любовта, така и Невена Коканова е разкъсвана между любовта си към сръбския актьор и собствения си съпруг. Двамата с Раде се срещат на няколко кинофестивала и преживяват невероятно щастие. Раде Маркович напуска съпругата си, известната по това време сръбска актриса Оливера Маркович, но Невена не се решава да вземе това решение. Не тръгва с Раде, остава при Шарлето. Избира дълга, избира семейството. Така след дълги и бурни години на любов, Невена и Раде се разделят. В продължение на 40 години двамата си разменят невероятни любовни изповеди. След смъртта на Раде става ясно, че той е запазил всичките писма на Невена, писани до него, и е събрал голям архив за любимата си. Загасва една любов, достойна за филм. Невена остава при съпруга си до смъртта му. Изживява тежко липсата на Шарлето. Това е последният филм на Шарлето. Трите смъртни гряха. Режисьорът не успява да заснеме филма до край. Невена го завършва. Дължа това на Шарлето.
той е най-близкият ми човек. Изплаква Невена. Нощта не трае никога без край. А има, щом като го казвам и щом като го потвърждавам, в завършика на всяка скръб един прозорец. Един отворен, осветен прозорец и винаги по някоя мечта те чака будна. Желание и глад, които да задоволиш, изпълнено с чисти пориви сърце, протегната ръка, отворена ръка. Загрижени очи, един живот, живота ти да сподели. Това са всъщност големите актьори, според мен. Тези, които имат едно много интересно чувство за мярка и за деликатност. А тя самата е много фина и много нежна и като жена, и изобщо и като излъчване, и като очарование, ако щеш. Според мен тя е станала звезда, защото това е плод на страшно много усилия във времето. И тя се е доказвала в работата си постоянно. Ето дори с Крадеца на Праскови, веднага в момента, в който излиза филма, ако не се лъжа, на Златна роза, те обират почти всички награди, включително и тя за главна женска роля взима. Тя във времето си е направила толкова много роли, и то успешно, че тя е останала до ден днешен. Няма човек, който да не знае коя е Невена Коканова. Тя е като емблема на какво е всъщност българската актриса. Нали? Всяка млада актриса, според мен, така тайничко си казва като Невена Коканова да съм. Бих взела упоритостта и вярата и в това, което прави. Отклонение 1967. Когато питат Невена откъде започва да гради една роля, тя отговаря: първо искам да се сприятеля с героинята си като с жив човек. После е лесно. Невена е все още налепена на снимки в детската ми стая. Любимата ми българска актриса. Аз изключително много се зарадвах, като ми се обадихте с поканата да бъда част от този филм за нея, защото наистина, особено в тинейджерските си години, съм изгледала почти всичко с нея. По няколко пъти и винаги съм имала едно такова дълбоко вътрешно желание да постигна това, което и тя е постигнала в киното, да бъда по някакъв начин актриса като нея. За мен тя е много важен светещ лъч в моята кариера. Към ролята на Неда от филма «Отклонение» Невена се стреми дълго. В срещите си с поетесата Блага Димитрова се ражда идеята да се напише сценарий за Невена. В ролята на Неда има нещо от мене, споделя Невена. Близостта се корени в светоусещането, в взаимоотношенията, в моралните импулси. Отклонение е един от любимите ми български филми. Първо, защото е по текст на Блага Димитрова, която много обичам. Много се вълнувах, когато някак си можех да видя нейните думи претворени на екрана, именно от Невена. И за мен това е един много поетичен филм. Много дълбок с посланията си, с начина, по който разказва една любовна история. Как попадна тук? И аз не знам. Нарочно. Дойдох да видя твоето тракийско погребение, за което гърми цялата преса. Не се шегувай. Вестниците пишат преди всичко за такива като тебе. За твоите, как беше, черупково покривни конструкции. Да. Защо Невена и Блага са намерили общ път? Ами според мен те са били първо изключително женствени жени. Жени с силна воля, жени с ум,
жени с интелект. Жени, които са отстоявали и мнението си, и позициите си. Жени, които не са се поддавали на пробойните, на статуквото, на обществото, на политиката, ако щете. И за мен текстовете на Блага Димитрова наистина оживяват, когато са изпълнени от Невена. Неда е една от най-значимите роли на Невена. Тази роля идва като закономерност на едно артистично развитие, след натрупан опит, след задълбочаване в професията, след откриването на собствените теми, идеи и образи. Отклонение е сложен филм. Невена трябва да играе две възрасти, но в една драматургична линия. Бояне, сърдиш ли се? А всичко се оказа малко по-сложно. Да представяш един образ в различен период от живота му на кино е, разбира се, провокация и възможност за доказване на нейния талант, изобщо на таланта на всеки един актьор. Човек дълбоко в себе си остава същия. И когато тази същина стои, независимо дали визуално той се е променил много или малко, това, което излъчва, остава същото. Невена играе зряла жена, постигнала всичко в живота си и едновременно с това младо момиче, което има само стремежи. Какво се е запазило и какво се е променило? Спокойната уравновесеност на сегашната Неда с нищо не напомня порива на момичето от миналото. Да, със сигурност отклонение е европейски филм и именно заради тематиката, с която се занимава, именно заради начина, по който, ако щете, начина, по който е сниман и това, че няма абсолютно никакъв бит в него, няма абсолютно никакво такова, как да кажа, локално усещане. Това е история, която може да се случи навсякъде. Когато ние се захванахме с нея да работиме отклонение, ние открихме в нея един изключително съсредоточен, умен, отзивчив и търсещ човек. На този сложен образ, който тя имаше да създава в този филм, и то сложността в това, че тя трябваше да пресъздаде две възрасти, е един много амбициозен, един много упорит и много всеотдаен за работата човек. И ме ми струва, че в тази сложност именно тя успя да прояви успешно своите актьорски възможности. Не да се лута между магнетичната сила на новото влечение и съзнанието, че то ще остане нереализирано. Тя иска да предпази своята героиня от пустотата на раздялата и се съпротивлява. С приближаването на финала този вътрешен конфликт става по-осезаем. Финалната сцена е наистина много силна и това, което ми харесва в нея е, че няма излишество там. Има конкретика, има устойчивост по някакъв начин. Ние ще се виждаме. Всичко ще бъде унизено. Ние ще бъдем заедно. Както днес, с твоя приятел в кафенето. Не. Аз... Какво? Аз не мога да те обичам с такова лице. Това е най-наелектризиращата сцена във филма. Тук Невена разкрива истинския си драматичен талант. Слушай. Ти... Ще ти харесвам ли с такова лице? За да въплатиш добре един герой, един персонаж и за да въздействаш на хората, които те гледат, ти трябва да някакси да потънеш в него, трябва да се разтвориш в него. Именно заради това Невена е толкова добра актриса за мен и толкова вълнуваща актриса, защото когато човек я гледа, вижда, че тя е вътре. Нещо, което е Невена и не е Невена същевременно, се проявява на екрана и то те вълнува абсолютно на всякакви нива. Когато снима отклонение, Невена Коканова е с 10 години по-млада от едната Неда и с 10 години по-голяма от другата. Но актрисата успява да улови както физическите, така и душевните различия на двете възрасти. Двете Неди съществуват една до друга, гонят се, преследват се и се настигат в неочаквани асоциации. В нея има една непреходност на женската красота, която
би вълнувала във всеки един момент. Мисля, че дълбоко в себе си човек, когато види едно лице като нейното, никога няма да го подмине, никога няма да не бъде развълнуван от него. Много съм гледала нейните филми и дори без да съзнавам, когато съм била и по-малка, това, което със силно знам, че съм почерпила, е тази автентичност и да стоиш на екрана така, че да вълнуваш. И без да знам как тя е работила, според мен тя е била изключителен партньор за хората, с които е работила. И то се усеща просто когато видиш всички сцени, в които тя е с някой, как си партнират, как се случват, независимо каква конкретно е тази сцена, ти вярваш на тия взаимоотношения. Някои критици определят Неда като най-добрата роля на Коканова. Филмът «Отклонение» има шумен успех. Печели международни награди. Играта на Невена се оценява като високо постижение. Зрителите я приемат с огромна обич. Пътуването в «Отклонение» за Невена се оказва нещо повече от поредното филмово участие. Този филм е истинска равносметка за актрисата. След това тя ще продължи по други пътища. Три клечки кибрит, една потир друга запалени в мрака. Едната, за да погледна цяло лицето ти. Втората, за да погледна очите ти. Третата, за да погледна устата ти. Пълен мрак след това, за да си спомня всичко, когато до мен те притискам. Такава хубост имаше Невена. Когато се появеше някъде, тя беше опозиция на пошлостта, на меркантилността. Тя поляризираше нещата. Остави в българското кино шедьовър на мълчаливата кинематографична роля, бузаджийката Тинчето, от момчето си отива. Ето я емблематичната женственост на Невена Коканова. Мамеща, изкушаваща и същевременно с дистанция и с достоинство. Момчето си отива, 1972. Невена има особено предпочитание към обикновените героини. Тя ги дарява с очарованието си, прави ги симпатични, открива тяхната духовна сила и искреност. Тинчето от филма «Момчето си отива» е добър пример за тези и пристрастия. Не знам каква е била причината, когато Людмил Кирков и дава сценария тя да си избере тази роля. Мен лично, ако ме питате като актриса, аз също бих избрала тази роля. За мен тя е най-интересната от всички роли женски в филма. Магнетичната сила на една зряла жена се изправя пред неувереността на едно момче. Развитието на тази мълчалива връзка постепенно разкрива и други емоционални и смислови пластове. Поривите на момчето са я докоснали. Великолепна сцена, достойна за световното кино. Тя е целувка на по-възрастна жена към по-младо момче с един купнеж, който не може да бъде сбъднат. Аз така я чета. Но това съм аз. Вие може да я четете по различен начин. Тя е толкова очарователна в най-истинския и чист вид актьорска игра, без излишни финтифлюшки, без натоварване. Толкова естествено, толкова вярно и е прелесна сцена. Тя наистина е много хубава сцена. Невена Коканова казва за тази роля: между безмълвието на сладкарката и мене проблясна искра. Аз излязох от филма, познала безмълвието, а моята героиня проговаря чрез него. Смятам определено, че с мълчание може да се изиграе много повече. Особено ако си Невена Коканова. Но смятам, че е много по-трудно с мълчание да се изиграе това, което тя успява да изиграе.
Между лиричните героини на Невена, ролята на Тинчето е най-лиричната. Лириката не е на повърхността, не е афиширана. Тя се усеща като дълбоко преживяване. В истинската същност на тази героиня, във все още непомръкналата и душевност. Вижте как Тинчето плахо маха с ръка. Красота. Това аз искам да видя да го изиграе някоя друга актриса. То е просто невъзможно за изиграване. В него има цялата история на тази жена. Целият купнеж, всички несбъднати мечти. Но съм убедена, че самата Невена Коканова носи в себе си тази болка и чувствителност. И това е, според мен, в световното кино трябва да бъде изучавано. Актрисата достига до тази сложна емоционална сплав с пределна сдържаност и лаконичност в изразните средства. Усеща се зрялост и дълбочина на присъствието. Много зависи каква личност си и какъв човек си, защото зад героините на Невена Коканова ти виждаш и самата Невена Коканова. И тук ти виждаш една вселена, която е... Аз не съм я познавала, но аз съм убедена, че това е бил един прекрасен човек. Един добър човек, който е бил всераздаващ се към всички. И това личи, тя го носи. Ти не можеш да изиграеш нещо, което е абсолютно чуждо на теб. Да, допираш собствената си идентичност до персонажите, за да можеш да бъдеш автентичен. Затова Невена Коканова изиграва едни от най-драматичните и силни роли в българското кино. И като се замисля, смятам, че Невена Коканова е световна актриса, не просто европейска. Тя може да бъде наредена до най-големите имена в световното кино. Много бих искала да мога да изразявам това, което тя изразява. Но това е въпрос наистина на дар Божий. Невена Коканова постига в тази си роля съвършенство и високо майсторство. Невена е изпълнена с любов и, както винаги, разтваря себе си, умира в героинята си, за да възкръсне наново и да се превърне в ново лице. Аз събрах от ливадите и полята на този живот ухание слънчево, мед от цветята, сок от редки таинствени плодове, вълна от далечни морски прибои, цветя от съзвездия, радост и мъка, самота, смърт. Пи до дъно. Царствената ръка на този живот ще ме напълни отново. Преди да станем толкова близки и преди да заживеем заедно, бих казала, аз съм гледала нейните филми и съм се възхищавала на магията, която носи с лицето си. Тя просто, как да кажа, от Господа е дадено това да умее да се държи пред камера, да плува пред камерата. Тя имаше такова... как да не го нарека, скрито чувство за хумор. С удоволствие го показваше, но като че ли някой трябваше да я потикне. Той не обичал халките. Да, како? За дами канят. Откъде да започна, не знам. Може би от Иван Андонов. Той казва, вие двете ще играете етървите. Аз измислям тази идиотщина, да си накъдрим косите, да станем като Анджела Дейвис. И първи снимачен ден за нас. И Стефан Данаилов ни вижда и вика: Ваньо, тия са като пудели. Хайде, какво чакаме? И нищо. Ти можеш да четеш монолози зад очите й. Как се прави това и как се постига, аз не знам. Но някак си с цялата нейна изключителна женственост, мекота, това беше Невена. Аз пък в Макон го съм виждала младежа. Стоп! Не видя ли знака? Боже, имаше ли стоп? Имаше. Кой номер? Номер? Еми, 36 има како. Това богатство на нейната палитра също е част от звездния ореол. Без усилие тя го правеше. Тя не преиграваше особено, пак ще подчертая, преимуществото на нейната игра беше в необремененост с театралност. Спомен за Близначката, 1976. В
тази жена има нещо, което събужда ореол от тайнственост, клюки и предположения. С тия думи започва сценария си Константин Павлов, спомен за Близначката. Това е неговият първи филм в игралното ни кино. В спомен за Близначката, героинята, която играе Коканова, се казва също Невена. Спомен за Близначката стана един от любимите ми филми. Сега, когато вече съм на тези години и го виждам със съвсем други очи, преди, може би, наистина не съм разбирала дълбочината на филма. Невена в този филм е толкова истинска, толкова като, как да кажа, като цвете, което е лист по лист се разлиства и виждаш сърцевината й. Вижте първият епизод на Невена, в който тя пристига в селото. Каква загадъчност носи тя? Невена блести със своята тайнственост, носи в себе си един чужд и противоречив живот. На екрана виждаме актриса от голям европейски мащаб. То самото лице на Невена Коканова е поезия. Така че неминуемо поетиката присъства. Намирам, че лицето е смирено. Точно с толкова болка и тъга от това, че нещата са непроменяеми. Нали, има нещо много по-голямо, което не можем да променим. И в същото време една обич към и признателност към всичко, което е тук и сега. Тя е много крехка. Въпреки така на пръв поглед силата и уравновесеността, която излъчва, тази болезнена дори женственост, която излъчва, има една крехкост, една ранимост, която е типично момичешка такава, толкова мила, толкова красива. Стефане, лошо ми, искам да полегна. Какво ти кажи? Нищо. Нищо ми няма. Остави ми сама, моля те, а? Героинята й идва от друг свят. Какъв е този свят? Ние само можем да гадаем, да предполагаме, да фантазираме. Сякаш тази героиня е слязла от екрана на някой красив и загадъчен филм. Самия живот показват, че това е един дълбоко духовен човек. Човек, който с работата си създава смисъл. Това, което излъчва от екрана Невена и тази топлота, тази толкова истинска женственост, почти някакси забравена в днешни дни. Неминуемо е оставила голям отпечатък върху мен, но нещото, с което тя най-много ме пленява, е тази тиха обич, която излъчва. И тази женственост, даряваща. За Невена Коканова спомен за Близначката е най-добрият филм на Шарлето. Това е особено скъп на сърцето ми филм. Ролята на Невена е разделна в моята филмова биография. Спомен за Близначката е сред онези филми, към които неизменно се връщам. Героинята от филма, която също носи името Невена, търси по тялото си следи от коварната болест. В тази роля актрисата намира предупреждение и предопределеност. Знаеки какво се случва с Невена, някак си не може човек да не прави връзка. Едва ли Невена е знаела тогава какво ще й се случи, а може би е предусещала, не знам. Просто защото тя е много дълбок човек. И намирам, че дори в болестта тя е търсила смисъл, урок, който да научи, урок, който да е за нея и за другите. Героинята от филма страда от рак на гърдата и отива на село, за да прекара последните дни от живота си. 25 години по-късно, актрисата Невена Коканова е покосена от същата коварна болест. Болестта я измъчва жестоко, но тя я приема като Божия воля. Затваря се в себе си, остава насаме с мъката и надеждата си. Бори се достойно, но и с ясното съзнание за преходността на земните си дни. Аристократката на българското кино
се осамотява в една селска къща в село Иглика в Еленския Балкан. И самия факт, че накрая решава да се отдели от суетата, от шум на София и да заживее истински простичък живот. Не да загърбва театъра и киното, не говоря за това. Просто да живее простичко, истински. Трябва да си много силен човек, за да знаеш какво става с теб, въпреки всичко да се държиш достойно. Необясними са връзките между хората. В последните си години Невена Коканова общува с пророчицата Ванга и намира в това общуване спокойствие и упование. Ванга й дава енергия за живот. И си мисля, че тя е черпала и сила, и духовност от срещите си с Ванга и може би по някакъв начин успокоение. Предполагам, за да се обърнеш към човек, който гледа в бъдещето и в миналото, каквато беше Ванга, би трябвало да имаш някаква лична драма и купнеш. Тя търсила през цялото време смисъл. Тя е духовен човек и непрекъснато си е задавала въпроси за битието, предполагам, за наистина, за какво е всичко. Веднъж попитах Ванга. Ти, която виждаш всичко, виждала ли си смъртта? Как изглежда? А тя ми отговори. Убав, красив, целият злато, като генерал. Аз искам да умра, додето още ме обичаш, додето още съм красива, додето моят смях все още те привлича и моята коса блести и се увива. Аз искам да умра, додето още ме обичаш. На смъртния ми одър ме служи, студена ще съм аз. Да ме целуваш, искам. С целувки ще ме стоплиш ли? Кажи. Аз искам да умра, додето още ме обичаш, защото свършва любовта в този свят и иде час да искаш и да не получиш нищо. И всичко прецъфтява като цвят. Аз искам да умра, додето още ме обичаш, защото твоята любов е като празник за моите сетива и моята изстрадала душа. Аз искам като искра да угасна. Най-голямата звезда на българското кино умира на 3 юни 2000-та година. Издъхва първата дама на киното ни, иконата на екрана, любимката на поколения българи. Актрисата е изпълнена с огромна обич, вечно търсеща любовта. Актрисата е изиграла десетки филмови роли, превърнала се в истинска икона на киното ни. Тя е олицетворение на любовта в живота и в киноизкуството. Тя е самата любов. Ако Невена Коканова е пред мен и ако събера смелост, каквато не ми липсва, просто ще отида и ще я прегърна накрая. Бих и казала, че много я харесвам и един светъл пример в това, което прави, ми се иска поне малко да приличам на нея. Ако Невена Коканова беше пред мен, може би нямаше да имам сили да кажа каквото и да било. Може би щях да й се поклоня дълбоко и да й благодаря за ролите. Обичам те. И веднага щях да й подаря един шал. Зелен, защото ти обича зеления цвят. Бих казала, че и благодаря за уроците,
които без да искам я дава. Бих и благодарила, бих и се поклонила и бих я прегърнала. Без Невена Коканова българското кино би било сиротно. При толкова талантливи, красиви, интелигентни актриси никоя не е заела това място, това пространство. Дано да се появи бъдещата Невена Коканова.